Расти! Николай или да. По-скоро Херкулес? Моите крака са най-големите в България. Моята маса в момента смея да твърда, че е доста функционална. Мога да минавам халки, въжета, шведски стени. И блазети! Викинга успя да премине на един дъх. И сега остава Херкулес. Мъжете чакат Николай да премине. Давай! Супер си! А дали ще стигнат силите на Николай или ще падне? Ясно! Николай пада в... Ох, котя! Страхотно падане заради до света. Ръжи се за ръката, Николай, дали не е получил някаква крампа. Огромен мъж! Спокойно, братле! Нещо бицепс се направи. Ти, готов ли си? Не се засилвай прекалено много! Дясната ръка, нямам проблем. С краката! Ники почти стига до ринговете, но дали ще му стигнат силите? Не е сигурно! Прави кратка почивка. Трябва да посегнеш с ръката първо. Пъни се с ръцете. Има трудно и невъзможно. Дали ще се излупа според тебе? Давай са. И така, Николай почти ще атакува хълките, но се озова отново в басейна. Няма страшно, не се пресен. Ники, пази си, има и други игри, спокойно. Накратко, аз съм най-силният човек излизал на арената на Игри на волята. Ейбала! Станах трети на Стронгмен. Браво! Дърпам мъртва тяга 330 кг. Бутам от лежанка 210 кг. Браво! И обръщам гума 420 кг. Не е сигурно! Аспарух тръгва за непобедимите. Влиза без жилетка, доста смело от негова страна. Дано да не се обърне. А погледнете Аспарух. Просто не може да се справи с този 45 кг чувал. Една торба от 45 кг. Започвам да усещам как предмишниците ми започват да изпускат и да крампират. С лявата обаче, ако продължа, ще бъде фатално за левия бицепс. Не човек, а стомана. Ама аз съм Моника Николаева. Така ли ти? Целусните, нали знаеш, повечето ги наричат травестити. Чакай, ма спри се малко! Ръба кукла, нямаш ли нещо с естествена красота. Аз не смятам, че когато имаш някакъв вид корекция, това е изкуствена красота, защото една жена, която не е естествено красива и е грозна, каквито и подобрения да си направи, тя отново си е грозна. И така излиза, че корекциите те правят грозен. А то, по принцип, жената си е грозна била. Много добра логика. Първото ми впечатление, когато стъпих на пустия плащ, беше, че няма нещо. Пусто е, нали? Не е сигурно! Малко пропуснах май някакви неща. Смятам, че на останалите ще им е трудно да ме отстранят, защото съм биткаджийка, защото съм инат, защото съм упорита и защото не се отказвам. Не се отказвам. Браво! A few moments later. Много ми е гадно, тъпо и смотан. Супер тъпо и гадно. Днес рева, вчера рева, оня ден рева и всеки ден ревеш. Супер тъпо и гадно. От това, че не знам каква съм. Смисъл като някакъв изтрасак тука на нищото. Не ме притеснява дъжд, глад, нищо не ме дразни така. Както ето това, че не знам каква съм. Ейбала! Но в коментари, приказки много, но човек само когато знае какво му е, само аз и знам какво ме е.